Застани до буба. 3, Айде, пейте. 4. Моя мамо, сака и добичка, каза мамо, колко те обичам, цели нощи зная. Ти над мен си. Тази топла стая, Песни. си ми пяла. Браво на децата! Браво, послушни деца! Пейте за калинките. Калинки, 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 калинки. Под дъжда летели. Така си пели, дала вали, нека да вали. Подедете аз на тениста. Браво на тия добри деца, бе. Ви сте Я страхотни. изпейте за в яйчецето. Чука. Не пампа, Първо пачка. папа мяу. Давай. Мяу, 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 а мяу, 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 сако паде, баби, мяу, мяу, мяу. Аз искам да кажа да пея. Нека Ралито да си изпее нейната песен и тогава. Певицата не се вижда, певицата, ало. Бъм, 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 бъм. Не бъм, бъм, бъм. Къде пизица? Къде пизица? Ей, там до тебе пее. Сега за Гарфилд. Айде пей за Гарфилд. Искам. И кой да я Айде за изпее? яйчецето. Чук. Чук, чук, яйченце, имаш ли си радиде? Да му кажеш нека, майде не даде сега. Да му кажеш нека, майде не даде сега. Браво! Не може. Е, толкова. Браво. Да спи сиво зайче в ямата, болно ли си? Нали? Сиво зайче, не лъжи, болно ли си, як Кажи, си? сиво зайче не лъжи, паскоти и дъга се нами. Браво! Намери ли си другарче? Еди сега. Айде сега за Гарфилд. Тя не знае. Коя? Не знам. Коя ще изпееш? Не си аз сополите, бе. Не, бе. Ще се гледаш като пораснеш каква си била непослушна. Духай Я наслед. покажи от яйцето как се показвало. Мама, Штъркелчето. иш. Айде, да.